Здравейте хора, аз съм Алекса и днес ще ви кажа моята вечерна рутина. Преди това, абонирайте се за канала, харесайте видеото и напишете коментар. Така почваме. Говорите на нашия киш. Искам само да ви кажа, че тук съм се опъпчила като някакъв герна. Не знам. Така слагам на тази. Това е Стефи от Русалки. Яко! А не ми обръщате внимание колко съм грозна сега. Спомняме, няма да го рекламирам този скрин, не са ми дали пари. Мани. Ще гледам нагоре или защото се гледам в огледа. И като се намажу, се върна. Така, намазах се. Така. Сега ще се винаги си измивам миглите. Ето е супер яка извивачка. Сега купих от китайския. За 5 лева. Окей. Искам само да ви кажа как извивам миглите. Извивам миглите уникално. Ако си чуете, ще гледам нагоре. Фото. Сега огледалото. Мисля, че за втори път го казвам. Нека само да ви кажа. Извита мигла. Мигла, която не е извита. Поне това и от китайски върши перфектна работа. Хора, понеже батерията ми е към си, гумите са готови, станаха жестоки, ще ги видите в клипа. Всъщност, вие вече трябва да сте ги гледали, но ако не сте отидете да гледате клипа, обаче стана брут. Бруталка, въй човек, бруталка! Въй направо така? Въй човек, бруталка! Ма вие да сте гледали клипа, пак отидете да гледате, слушате пресъда да метнете един ключек. Реплей. И Стефи ще метне един ключек от сърце. Ето я, ето я. Се избушваме. Хора, погледнете ми обущата. Сега. Мале. Иначе готови сме. Леле. Това е буквално най-доброто ми приятел, като не може да се изтрие. Чакай, че аз вече се объркам. С мокри кърпа ще пробвам и стискам. Мокри кърпа? Не вярвам много да се махна, но дай да го пробваме. Не знам, ще постоянно гледам. Обаче така се получава, глед. Директно да гледам. Постоянно ще гледам на това, знаете. То пък иска. Да, аз ще гледам да махна. Ще махна това чудо от главата. Махна това чудо от главата и сега. Имаме още. Имаме още студиото. Тук е стопа по върчето. Ще си и главата. Аз така ще припаднам, но съм сам това за навънка. Тук всичко сме взели дрона. Сме взели. Снимам студиото отвън. Да стискаме палци, гумите ни да са там. Мале, представяш са ги гепили нека. Сега ще разберем. Да, отиваме да видим гумите за към Авелик студио. Боби, носиш стоката. Нося. Качвай се. Носи натоварена по цел ден, една стотинка не сме видели. Ти с нами. Нема и да видите. Обупето, обижално. Пишете долу в коментарите да сте Лили или нещо. Аз го пожелавам. Няма да ви кажа. Не вас какво ще ви кажа. Продължаваме това докато пия. Който не знае да знае. Това е гафера. За каферата е дума до 10 щата. Гримьора и фризьора. Аз влизам, няма да чукам, защото идвате ви нагоре, да се влизам. Аз съм отговорният оператор, моля ви се, дами и господа. Той не е отговорният. Та искам да кажа, че стане топ, ако не сте гледали песента случайно клипа, отидете да ги гледате и пак се върнете в бекстейджа, защото ще има какво да видите, ще бъде много яко. За момента положението е следното. Сандев си играе. Сандев си играе.
Sony FX3, моята мечтана камера, 10 бона струва, сега под найем не взема само. А ние може да се гепим, бе. Ми да, реално, що пък не. Пък ще изменилите. Лукс. Си пари, Стело попита защо огледалата не са наредени. Защото не знаем, че трябва да са наредени. Да не са почти. Тя сега иска доказателство. Имам и аз, внимавай. Този кадър е за доказателство. Детско, Стело, ако го види, това ще ни убие. Тя е притеснена, стресирана. Оттатък ние си играем. Играем си на рейнджери. Искам само да покажа така студиото, просто да добиете представа, защото е много красиво. Ето тук е так. Убаво е. Арно е. Аре, сами да. Така предлагам, само искам да видите осветлението. Стека е на северното сияние. Дайте. Няма нужда от озвучение. Аз съм и озвучител също така. Да, излишно монтажиста. Аз съм така, че кафе пия не е нещо алкохолно. Не. Кафе пия за събуждане, все пак е рано сутринта. Аз съм майка. Знаете, майките не се наспиват, не са на язик, така нататък и така нататък. Не носят тежък грим, не излизат. Да, въпреки че моето дете тази вечер спадне по-будно. Аз сутринта станах в 6:30, той стана в 7 без 20. Той по принцип спи до 8:30. Просто влезаме в положение. Това дете е златно, да ми е живо и здраво. Пожелавам и на вас такива деца, като моите, защото аз имам... Като си омегите сигурно. Защото Та вижда. Това буквално се бърка. Не е моя вина. Моя вина е. Съжалявам, моя вина е. Моя вина е, че си бъркнах с язичката в кото. Вечката е хубава. Съм точно. Брутално. Ще покажем и финалния резултат. Хора, всеки е почти напълно готов, обаче имахме голям проблем, знаете, с огледалца. Обаче, то се оказа, че Краси има в него микровибърна кърпа. И какво стана? В момента всичко е, както виждате, пълен топ. Затова хора винаги носете микрофибърна кърпа, левия си джоб. Насякъде, да. Ще му боли това. Сета ни е много готин, половината Чао, техника хора. е наша, също, Да, и преди това, абонирайте се за канала, харесайте видеото и напишете коментар. Да. Чао!